Максим Бахар в студиото на медиите ОНЕР. Продължаваме темата за новите медии, но ми се иска да отворим и темата за имиджа на страната. Вие сте човек, който много пътува, участва в различни международни форуми. Доколкото си спомням, бяхте обявен за лице на туризма или нещо подобно. Имаше една такава награда, която медиите широко отразиха. Каква е България погледната отвън? Хората, които вие комуникирате с тях всеки дневно, какво казват? Имиджа, които много мои колеги наричат нямич, поради това, че все още не сме добре ситуирани в публичното пространство извън България. За голямо съжаление не се променя чак толкова бързо, колкото на мене би ми се искало да се промени. Защото не става просто само за туризма, въобще България като дестинация. За бизнес, за туризъм. България като географско или политическо понятие, което хората извън България биха свързали с нещо добро. Искам и се да се променя по-бързо. Има много държави по целия свят, които инвестират огромни пари, както в туристическа реклама, така и в инвестиционна реклама. И не мога това да го видя от години да се случва в България. Ние миналата година основахме едно сдружение, което се казва Брендинг България на английски, а на български се казва Българският образ. Аз бях избран за председател на това сдружение и мои приятели като Бойко Василев, Мартин Захариев, Косю Вълков, Мони Паси, Гергана Паси, Максим Минчев са в управителния съвет и не можем все още и ние, като представители на частния бизнес или на обществените организации, да намерим начина как аджеба, ако мога да използвам тази хубава българска дума, да промотираме или да помогнем на България да се промотира така, че да бъде лесно запомнена и да бъде още по-атрактивна дестинация. България, според мен, няма лош имидж. Обаче от години България има едни от най-атрактивните данъци в Европа. И когато тук пристигне чужденец и започне да ме разпитва, и аз му обяснявам за данъчното законодателство, и той ми казва, това не е възможно. Защо не го промотирате това? Аз трябваше да дойда до България да го науча. България, излишно е да казвам, природа, красоти, хора, че ние само хората да можем да представим добре техните лица, тяхните усмивки в чужбина. Даже всички тези реклами с планини, с спа-центрове, с плажове, и това ми се струва адски устарели и въобще разфокусирани. Но ако ние покажем хората на България, ми се струва, че много повече чужденци ще ни разберат и много повече ще кажат, аха, ако това усмихнато момиче или ако този човек или този младеж живее в България или ако Григор Димитров, аз съм знал, че е българин. Или ако аз знаех, че Ралица Василева, тя вече не е в CNN, но така ли не, че е супер познато лице, е българка ми. Да, България, това означава, че звучи добре. Ще ви дам пример как имиджа на държава може да влияе дългосрочно върху възприятието на хората, които си мислят за нея. Ако срещнем на улицата 10 души, където и да е в Европа, и ги питаме коя държава е по-сигурна, Норвегия или България? 10 души ще кажат Норвегия. Никой няма се помисли за България. Момент, в Норвегия един човек уби близо 100 души за един ден. Така. Как така ще е сигурна държава? Излезе с едни оръжия, с едни пушки, автомати, изби сумата и хора там на този остров. Никой обаче не възприема Норвегия като несигурна държава. Или с примера с Швеция, че в Швеция убиха министър-председателя на улицата, наръгаха министърката на външните работи в МОЛ. Обаче това са държави, които имат установен имидж от години. И сега ние трябва много упорито и много, според мен, фокусирано, всички ние, всички хора, които по някакъв начин представяме България извън държавата ни, така, че когато един чужденец се срещне с Кристалина Георгиева, например, като един блестящ посланник на България, или Ирина Бокова, или много други, десетки хиляди българи, той да си каже, аха, ама това е Иван от България, значи България е хубава държава. След като той е успял, след като той е станал менеджер в нашата фирма, след като той е създал толкова добро семейство или се установил да живее вече в Аризона или в Манчестър или където иде, ми е естествено, че България е хубава държава. Това се случва с години, но ние трябва да бъдем много проактивната държава. Нямаме туристическо лого. Имаме нещо, което не искам да кажа. Имахме опити няколко пъти да правим нещо подобно. Да кажа нещо подобно. Това, което, тъй като все пак наближава обедно време.
няма да е много удобно за вашите зрители, които уважавам. Но това, което е уж роза, това не може да бъде лого на България. България няма туристически слоган. Това, което правих преди, ако си спомняте, едни международни конференции с губернатора Невада Боб Милър, те се казваха България Dream Area. Тъй като има Рима и е много лесно запомнящо се, ние го превеждахме като България страна на мечтите, но по-добре звучи на български, но не е точният превод. Не. Преди месец се видях с новата министърка на туризма и предложих този слоган България Dream Area да го подаря на България, може би символично срещу 1 лев или срещу 10 стотинки или там каквато и сума да или 1 евро. Ако се одобри, ако има състезание между 10 или 15 или колкото се може повече слогани, има хора интелигентни, които да си кажат не е България Dream Area, а нещо друго, кое е по-интересно, или е България Dream Area, но нека да го направим, защото цялото това носене по течението, сега ще направим една рекламна кампания, сега ще изградим един щанд за туризма. Да, много е разфокусирано, наистина. Ще пуснем нещо за нашите плажове или за нашите спа-центрове. Сега върви кампания в Евроспорт, например, за българските... Дори не съм видял. Дано е хубава. Моля се да е хубава, защото България е прекрасна държава с изключителни хора, която има нужда да има своето място в света. Примера с моята, да кажем, втора родина и много близка до сърцето ми държава, наречена Република Сейшели. На Сейшелите също може да има нещо, което да не прави много хора щастливи. Може някой да отиде пък да не му хареса. Може да не си изкара толкова хубаво, колкото очаквал. Обаче, като кажеш Сейшели, звучи нещо като все едно е рай. И това трябва да постигнем, че когато кажеш България, веднага да си кажат, а, България, да, този тенисист, дето играе толкова успешно. Ама тази приятна, симпатична жена, дето генерален секретар, генерален директор на ЮНЕСКО. Казвате, че хората трябва да са историята, която да разкажем на света. Само хората. Само хората. Само хората. Защото спа-центрове има в цял свят. Плажове имат сигурно 80% от държавите в Европа, без тези, които са в центъра. Планини почти всяка държава, с много малки изключения. Обаче такива хора, каквито в България има, много рядко можеш да срещнеш по света. Интелигентни, амбициозни, работливи. Всички тези неща, които се говорят, че българите били мързеливи, че били такива, че били... Това не е вярно. Има хора всякакви, обаче масата българи са много интелигентни, много положителни. И ако ние, и тук визирам и себе си, защото съм в този бизнес, се умеем да представим техните лица, техните постижения в чужбина, от това ще спечели само държавата ни. Имаше една ваша идея, вие сте представили тук в предаването, да смени името на летището, да не бъде враждебна, да бъде Джон Атанасов. До къде стигна с това? Ние написахме писмо до президента, направихме една пресконференция. Няколко души сме, които сме обединени около тази идея. Аз лично смятам, че Джон Атанасов е страхотно име, много подходящо име за българското летище. Имаше една известна статия в Financial Times, която започваше с думите. Това е една прекрасна държава с много добри хора, много интелигентни хора. Пише журналиста, но не мога да разбера защо летището им се казва Враждебна, а най-скъпарски и най-добрия квартал в София се казва Хладилник. Тоест, явно, трябва да има някои неща, които да може да ги променим. Особено летището Враждебна. То вече не е Враждебна от няколко години, то вече е летище София. Така. Но... Ако имаме популярно е като Враждебна и... Да, все още може да се намери в много места и в много международни търсачки. Джон Атанасов е човек с български корен и колкото, тъй като имаха много опоненти около цялата тази дискусия, те казаха, ама той не е роден в България, но той какво общо има в България? Това е човек с български корен. И някой нима е предполагал, особено от моето поколение, които всички имахме чешки, тогава чехословашки магнитофони, които носеха бранда Тесла. Никой не е предполагал, че Тесла всъщност е сърбин и сега летището в Белград се казва Никола Тесла. Летището в Прага се казва Васлав Хавел. Летището в Краков се казва Йоан Павел II. Летището в Варшава се казва Фредерик Шопен. Може да се казва Васил Левски или Христо Ботев, или Иван Вазов, или както ние прецениме, но ми се струва, че летището в София трябва да има
име, което е разпознаваемо и което да бъде възприето и от чужденците, които кацат на това летище. Т.е. да са хора, които са дали нещо, което е, излиза извън границата на България. Трябва да има дискусия по този въпрос. Без съмнение, смятам, че президентската институция или дори правителството биха могли да предизвикат една обществена дискусия, ако трябва да се гласува онлайн, ако трябва да се гласува в някоя телевизия. Вашата телевизия би могла да поеме тази инициатива. Още повече, че се намира само на 100 метра от летището. Така. Струва ми се, че летището, Софийското летище, трябва да има едно име, което да е широко популярно и много добре разбираемо от чужденците. Аз си мечтая един ден американец да кацне на нашето летище и да каже, какъв той е Джон Атанасов? Нали? Защо се казва вашето летище? Това е някой българин. Аз да кажа, да, това е човек, който е изобретил компютъра. И той да каже, оу, аз това не съм го знал. И така, това допринася много за имиджа на България, допринася много за по-доброто и разбиране от страна на чужденците. Не мога да не използвам случая, че сте в студиото на медиите ОНР, едно предаване, което главно и основно, освен за PR, комуникации и имиджа на България, говори и за медиите. И сте човек, който пряко е свързан с медиите. Голяма част от живота ви е преминала в писане, в структуриране на медийни продукти. Как гледате на това, че все по-често думата журналист е с негативен оттенък. Все по-често по медиите излиза информация за това, че България е на стотното място по свобода на словото. Това, че четвъртата власт не е вече четвърта власт, че е управлявана, манипулирана слуга. Лично аз не смятам, че професията журналист има негативен оттенък или има хора, които си мислят. Разбира се, има хора всякакви. Има медии всякакви, публикации всякакви. Но лично аз смятам, че професията журналист, съжалявам, че го казвам в вашето предаване и точно пред вас, си отива безславно, защото всеки един е журналист, крайна сметка. Всеки един, един шофьор на такси с втора ръка лаптоп в гаража си, може да стане по-известен и по-добър журналист, ако може, разбира се, да си изяви, отколкото всеки един, който има висше образование, завършено в Софийския университет или Нов български, или където иде. Всеки един, който има журналистическа карта или който има дори телевизионно предаване. Вече журналистиката журналистът или журналистиката се отъждествяват с това, което се показва, а не с това, което имаш като идентификация на това, че имаш професия. Познавам много хора, които са супер популярни във Фейсбук. Те дори не знаят, че са журналисти. Ама те са. Защото в крайна сметка модерната журналистика е да имаш какво да кажеш и да имаш къде да го кажеш. Всеки има къде да го каже вече. Когато има Twitter акаунт, когато има стена на Фейсбук и сумът и медии, Instagram и къде ли не още. Въпросът е колко последователи има. Все пак едно телевизионно предаване или една медия има своята аудитория, в много случаи многомилионна, т.е. много по-бързо и по-рязко може да влияе на общественото мнение. А и все пак зад един журналист, едно предаване или една медия, стои институция, стоят етичен кодекс, който е подписан, стои проверената информация от Reuters или от Bloomberg в случая при нас. Т.е. това ще изчезне ли според вас и хората ще се доверяват на реалити форматите, на това, което ти като журналист снимаш на улицата и веднага предоставяш като видеосъдържание. Ами това също е журналистика. Това е гражданска, така наречено. Разбирам, че е много важно класическите медии да въпроса за доверието. Да функционират в обществото, защото наистина те са институции и те не могат да си позволят, особено от екрана на една телевизия, не може да си позволиш да кажеш нещо непроверено или да изтърсиш някоя глупост, която някой може да изтърси в социалните медии. Но територията ще бъде все повече и повече взимана от хората, които имат достатъчно интелект и изразни средства, за да могат да защитят своята позиция или за да могат да съобщат интересна новина, да могат да участват в интерактивна дискусия, защото телевизията е много хубава медия, обаче тя е пасивна медия. Ние може да си говорим всичко с вас тук в това студио,
а да има още 150 души, които да ни гледат и да казват, не сме съгласни. Да го напишат във Фейсбук, сега ги приканвам. Да, на страницата ни във Фейсбук напишете съгласни ли сте с Максим Вакар и дали журналистическата професия отмираща професия. Чудесно. И аз бих бил много, така би ми било интересно да прочета тези мнения, но ето пак опираме до социалните медии. Така е. Тоест излизаме от класическата медия и опираме до социалните медии. Защо? Защото те са интерактивни. Защото там може да има дискусия, може да има различни мнения. Струва ми се, че с годините все повече и повече хора, които пишат активно в социалните медии, ще се научат на много по-добро изразяване, ще се научат на търпимост към другото мнение, ще се научат на дискусия в реално време и полека-лека ще трябва да изземат професията на класическите, на традиционните журналисти. Това е тенденцията. Интересно мнение в медийното предаване. Благодаря ви от сърце за това гостуване. Благодаря, и се надявам отново да се видим в това студио. На вашите зрители. Благодаря. До края на предаването остава да видите още. Само преди дни ислямисти влязоха в едно училище в Пакистан и убиха около 200 деца. Мисля, че светът спокойно би могъл да се обедини около името на това училище, но никой не го прави. Вие добре знаете кой е Мишел Уелбек и това, че той спря промотирането на новия си роман, точно заради Шарли Ебдо. Вие самата бихте ли го направили и как бихте коментирали този случай? Да, той направи това, но все пак един от загиналите в атентата беше негов близък приятел. Това, което той направи, беше по-скоро знак на уважение и след това той продължи с промотирането на своята книга. Вътре в капсулата се намира юбилейната марка, издадена от Съюза на българските журналисти. Капсулата е изработена от скулптора Иван Продев. Вътре сме се опитали да дадем един духовен пейзаж на времето около нас и да караме тези, които ще отворят капсулата, да проявят интерес какво се е случвало от 2014 година на Земята и по-специално в България и в Съюза на българските журналисти. Малко ни трябваме и на тебе не говоря за пари, дори небе, те на тия тъмен, са тия солен. Всеки ден искам те до мене, колко малко ми трябва на мене и на тебе. Не говоря за пари, ори, небе, те на тия тема, усети е солен. Искам те до мен, искам те до мен.